Борбата за върховенството на правото изисква системни и последователни усилия от всички институции, каза президентът Румен Радев на среща с представители на Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент. В срещата участие взе и вицепрезидентът Илияна Йотова. Състоянието на върховенството на правото на фона на препоръките от последния доклад на Европейската комисия, резултатите от борбата с корупцията и медийната среда в България бяха сред темите на срещата. Държавният глава посочи, че въпреки международните и вътрешно-политически кризи през последните две години, служебните правителства успяха да изработят редица законопроекти, насочени към модернизация на страната и нейната европейска интеграция. Обща бе позицията на участниците в срещата, че са необходими конкретни резултати в борбата с корупцията по високите етажи на властта и провеждането на разследвания, които да водят до осъдителни присъди.